Здравейте, брати и сестри българи! Включвам се на живо да ви разкажа истината, такава каквато не ви я разказа Костадин Костадинов, лидер на партия Възраждане. Знаете много добре, че преди 3 дена имаше голям форум, не толкова голям форум, в Сочи, Европа БРИКС. Там се говореше за бъдещето както на Европа, така и на Русия, така и на целия свят. Виждате в какъв свят живееме, на войни. Брати и сестри българи, знаете много добре, че Костадин Костадинов обяви при заминаването си с още 3 депутати от Възраждане, обяви, че заминава в Сочи, за да се срещне с Дмитрий Медведев и да разговаря за Лукойл. Знаете много добре, че иска да затворят рафинерията Лукойл. То не само в България. Знаете много добре, искам да го разберете, че Лукойл, да подчерта, не е руска компания. Тя е на Ротшилд, на Рокфелер и, доколкото знам, частна компания. 10% от самата компания притежава Русия. Тоест няма как руското ръководство да взема някакви отношения. Даже доколкото знам, по този повод разговарят и Русия, и Америка, те даже не могат да се разберат. Помежду другото, аз бях разбрал в Виена от мои приятели още март-април, че Путин се е договорил с Тръмп. Той ще продава газта, както и горивото, петрола на Тръмп. Тръмп ще държи тръбите, транзита, Тръмп ще продава на Европа. Т.е. доколкото разбрах, цените много ще се повишат и ще стане много трудно за живот в Европа. Всички продукти се дигате, знаете абсолютно всичко, като се дигне енергията и така нататък. Но това е подробности, уточнителни подробности ви казвам, да знаете истината от кухнята, такава каквато е, а не както ви заблуждават политиците и по-точно Костадин Костадинов. Първо, Костадинов е отишъл там, тъй като Митрофанова, доколкото знаем, тя има така близки отношения, нали? Говори се вече в интернет, че Митрофанова взимала пари от ГЕРБ чрез Костадинов и от Първанов чрез Румен Петков. Това чух в интернет, това казвам, нали? Но знам, че тя го е пратила там. Костадинов не е имал среща, никаква среща не е имал с Медведев. Просто се е снимал, най-нахално е причакал на вратата на форума, е причакал Медведев и поискал да се снима. Преди това е разговарял с един от приближенията на Медведев, който на дясната му ръка общо взето, който организира този форум и каза: много се моля, искам да си направим по една снимка. Нали? И това е една снимка, а не както Костадинов разправи и ви заблуждава, че той е говорил за Лукойл, представя нещата такива каквито не са. В руските медии, ако напишете среща Медведев Костадинов, няма как да ви излезе. Но в българските ще ви излезе. Всичко е лъжа и измама. Костадинов, ти много олекна. Ти много олекна от този форум. За сетен път хората видяха ти как ги заблуди. Медведев не е имал среща с тебе. Няма какво да прави Медведев с тебе. Първо, от Медведев не зависи нищо Лукойл. Той е заместник-председател по съвета за сигурност. Не е президент, беше президент на времето. И той не решава нищо Медведев. И стига с тия популисти. Хората ти се довериха, затова защото хората търсят спасител. Винаги в България се търсят спасител, брат, стили българи. Нали, всеки иска да му говориш хубаво. Когато му говориш истината в България, знаете много добре, хората викат: не ме лъжи. Но когато го лъжиш и така го лъжиш, така както той иска да бъде излъган, което да му хареса, той тогава се радва. Тоест, той усетил пулса на българите, Костадинов, и ги заблуждава, и ги лъже. Крайно време е да разберете, вие сте го разбрали, той е човек на Бойко Борисов. Той е момчето на Бойко Борисов и на Пеевски. Макар че те го пратиха там, ако може да се срещне евентуално, чрез преференциите на Митрофанова, да се срещне, за да каже няколко хубави думи.
да им се направи индулгенция и така нататък, защото те им треперят гащите. Защото войната свършва в Украйна. Погват ги всичките. А всичките знаят, и в Русия аз неколкократно са ми го казвали хора, които трябва, хора на високи нива, че всички, които са продавали оръжие, ще вземат дървото, ще хапнат дървото. Казвам ви го директно. И затова е пратен цигането, нали, копанара, както му казват, ленгурчето, да каже хубави думи. Ма тъй като Медведев не му е дал възможността въобще да говоря с него, за каквото и да е. Просто се е съгласил на една снимка. Той затова се усмихва, защото е видял как на всяка цена е искал да снима. Макар че имало екип, доколкото разбрах от мой приятел, който му е от приближенията на Медведев, аз всъщност от него получих информация, че на вратата са причакали Костадинов и депутатите са причакали Медведев и се молили да се снимат. Той затова и се усмихва. Той му усетил колко му лъкал на Костадинов. Абе, Костадинов, те Русия и Америка не могат да се разберат за Лукойл. Кой си ти, бе? Къде се бъркаш, където не ти е работа, бе? Къде се бъркаш? Искаш да изместиш фокуса, да прикриеш твоите шефове Певски и Бойко, а? Където искат да откраднат Лукойл. Няма как да ги прикриеш. Всичко се знае. Ти си никой. Разбери го. Ти си никой. Виж, аз не те мразя, Костадинов. Ти си ми смешен. Но хората, крайно време е да си отворят очите. Аз не съм против Възраждане. Във Възраждане, защото хората ми казват, ами не дей да плюеш индивидуално хора, говори за партиите. Няма как да говоря. Аз не мога да плюя целият ГЕРБ, не мога да плюя цялото ДПС, не мога да плюя цялото Възраждане, защото там има наистина искрени, чисти хора. Там има истински хора. Лидерите са тези, които ги заблуждават тях, които заблуждават цяла България. Това трябва да ви е ясно. А Костадинов, пак ви казвам, той е момче на мафията. Кой е Костадинов? Никой. Едно племпало. На време той, понеже от тази рода лингурите, аз спомням като малък, те са циганско население, копанари, ходеха по селата, ходеха по блоковете от ход на ход и предлагаха дървени лъжици. Доколкото знам, и той ходи от къща на къща по селата да предлага дървени лъжици, нали, като малък, и там се е научил да плямпа, хубаво да плямпа. Това е. Но плямпа празни приказки. Нищо съществено. Нищо съществено. Нито му завиждам, защото видях много писаници и списаха, абе, и подяконе ти завиждаш ли му, как не те е срам, пък ме обиждаха на педрас и на какво ли не ме обиждаха. И това ще го изтърпиме. И това ще го изтърпиме. Вижте, аз в името на истината всичко ще изтърпя. Аз съм човек, който иска да покаже истината на хората, да разберат истината. Брати и сестри българи, знаете ли, ние кога ще си оправиме, българите? Когато не чакаме Спасителя. Когато ние осъзнаеме, че всичко от нас зависи, тогава ще се оправи. Защото всеки вика, нищо от мен не зависи, нищо, аз нищо не мога да... Не, всичко от нас зависи. Когато спрете да вярвате на тези фалшиви хора, и по-точно лидерите на партията, като Костадинов, като Борисов, като Пеевски, като тия ППДБ, тия другите партията на меките китки, какви бяха там, Петков и Асен Василев и така нататък. Когато спрете да им вярват на БСП, фритюрника там и така нататък, виждате, не случайно си имат всеки там прякори имена. Разбирате ли? Един тиква, друг прасето и така нататък. Аз не мога дори да обиждам и тиквите и прасета, защото тиквата става нещо от тиквата. Хората, знаеш, печеш си, ядеш от прасето, коляш го ядеш. Те са изроди. Те са изроди. Те са отпадъци. Тези хора убиват народа ни. Убиват ни. И вкарват такива елементарни хора, като Двуличе и Вилин Михайлов, като Костадинов и други знайни и незнайни контролирани опозиции да ви заблуждават. Не дейте да се заблуждавате. Парите, не дейте да им се кланяте. Парите са взети от вас. От вас и вие им се кланяте. Костадинов стана мултимилионер от плямпане.
и от заблуждаване. Този човек помага на тези майкопродажници, като гласува закони против България. Не е случайно при 2-3 години в един от служебните кабинети на края на самия парламент си спомням, че той гласува закона за отбраната и въоръжените сили, за да може да изпращаме наши контингенти навънка и да се бият с Русия. Костадинов, аз не съм го забравил. Много хора не са го забравили. Много хора не са забравили, че 2022 година, когато започна специалната военна операция, ти не само Клинтън, Буш, плю и Путин. Нали знаеш, че го плю? Че каза, че е агресор. Има видеа за тази работа. Никой не забравя. Това, че разни корумпирани чиновници в Русия, либерали, подчертавам, изроди либерали, те подкрепят. Ама те подкрепят тикват, защото са заедно. Защото те унищожават народа си там. Същи като тези унищожители тук. Това, че ходиш на форуми, те прашат. Не си мисли, че службите не знаят кой си. Не си мисли, че не знаят, че ти си предател не само на България, предател на Русия. Заповни го. Всички знаят, че си предател и ти си използван. Ти си използван. Ти работиш против България и против Русия. Против българо-руските отношения работиш. След като гласуваш закони против България, значи си против Русия. Ние сме един народ. България, Русия, Украина, Сърбия, Македония, всички славянски народи сме един народ. Разделени, но сме един народ. Не дейте да му вярвате на този лъжец. Този е тотален лъжец. Племпалник и нищо повече. Снимал се, помолил нахално, най-нахално. Подарил му е, доколкото разбрах, символичен подарък му е подарил. Смел се като варена тиква. Нали? Нищо повече. След което в едно интервю виждам тук в Дирбеги и в други български, които са купени пак от наши олигарси. Видиш ли ти, Костадинов имал двучасова среща с Димитър Медведев. Къде бе? Къде бе? Къде го пише в руските медии, бе? Я прочетете малко. Yandex.ru. Това е търсачката като Google. Написвате Yandex.ru и пишете среща Костадин Костадинов Медведев. Ако излезе, аз ще кажа, че съм масан. Нищо няма да излезе. Защото от една снимка той направи от мравката слон. Заблуждава, бе. Този Костадинов за пореден път се изложи не пред България. Изложи се пред Русия. Защото Русия, руснаците го видяха, че той е лъжец. Че дойде в България и излага, че имал среща с Медведев. Вече не те приемат въобще несериозно. Не, че са те приемали до сега. Ти си винаги си бил шут за тях. Но вече не те приемат за сериозно. И пак казвам, ти не успя да защитиш интересите на Лукойл, е смешно. Но и на твоите прасета не можа да им защитиш интересите на Бойко и на Пеевски. Така че няма и 1% да вземеш след следващите избори, да знаеш. Пак казвам, не съм против партия Възраждане. Говоря хората в партия Възраждане. Но съм против този измамник, който ви заблуждава, плямпа на ваш гръб. Всички знаем, че от вас, депутатите, той взима половината заплата и повече. Всички го знаем това. Всички знаем, че и Велин и той ги гърби хората, и че ги мами хората и така нататък. Вие сте измамници. Айде съдиме, бе, измамник. Съдиме, бе. Знаеме как се скарахте с величие за 5 милиона. Измамници. 100 милиона излагал хора. Той е сатанист, сектант Ивелин Михайлов. Вие сте едно и също измамници. И сте контролирани. Ти си на Бойко Борисов, а Ивелин е контролирана опозиция на Пеевски. Това е истината. Казвам информация от кухня. Така че не ме интересува каква фабрика имате за тролове. Не ме интересува какво ще пишете, ще говорите за мене. Както е казал Чърчил, аз ще цитирам една синтезия на Чърчил. Не е важно какво ще пишете за мене и какво ще говорите. По-важно е да ми изпишете правилно името. И от тук нататък няма да се спирам на всички малки гари, защото вие не сте и гари, както е казал Чърчил другата сентенция.
един бърз влак започне да спира на всички малки гари, той става пътнически. А вие не сте и гари даже. Вие сте унищожители на майка България. Защо? Защото се правите, че сте спасители, а реално сте унищожители. Вие работите за унищожителите. Вие сте съпричастни в унищожаването на България и на българо-руските отношения. Това трябва да се знае не само от българския народ, а и от руския народ. Вече хората го разпространяват в Русия. И всичките му се смеят на Костадинов, как излагал най-долнопробно, че имал двучасова среща с Медведев. Костадине, ти си финиш от политиката вече. Бог да пази майка България от тези майкопродажници. Имало ги по времето на османско робство, има ги и ще ги има. Те никога няма да свършат. Важно е да намалеят. Така че, брати и сестри българи, отваряйте си очите. Всичко от нас зависи. Всичко от нас. След като Бог ни е дал живот на тази земя, а ние сме Божи народ, всичко от нас зависи. Запомнете го. Бог да пази майка България. Амин, амин, амин.